Ти. Да, точно ти. Имаш стил, класа, пари, куче, гадже и BMW. А какво ти трябва, за да бъдеш човек, лице, маниак, лек, бизнесмен или просто хепи? Нуждаеш се от твоята супер, ултра, мега, яка галерия Loyalty Card. Тя е за теб, за мен, за Леля, за Чичо, за Бати, за възрастни, за котката и за безсмъртни. Тя е лека, уникална и адски фешен карта. Как става ли? Много е просто. Отиваш лекичко към информацията на най-якия мол в града. И ти дават напълно безплатната, адски яката галерия Loyalty Card. С нея си Loyalty Card, машина, лице, бизнесмен. Просто уникален. Ти вече имаш карта. Пука ти, не ти е все тая. С нея трупаш точки, събираш точки, дават ти ги, носи ти ги, а ти... Ти ги разменеш за супер награди от лоялната витрина. Може да спечелиш LED телевизор, смартфони, дронове, кафемашини, пасатори, преси за коса, сешуари, електрически четки за зъби, аксесуари, козметика и плюшено мече. С твоята ултра лоялна карта цяла година ползваш нон-стоп намаления в Nike, Sport Vision, Техномаркет, Hippoland, Kenvelo, Lee Cooper, Tom Taylor, Totally Erected и още 40 гига магазина.